Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. До мен са Катина и Васил Найденов, които ще ни разкажат малко повече за своята нова песен "Невъзможна любов". Най-вероятно са ви разпитали доста неща относно песента, но аз искам да разбера коя е историята на най-невъзможната ви любов. Аз това точно казах преди малко, че ако почнем да говорим за невъзможни любови, специалист е лудото Катя Евро. Катя Евро е непрекъснато влюбена и когато се ме познавам, от това се знам от малко, от 16-17 годишна. Още по-късно беше манекенка, после стана кинозвезда. И където съм ме срещала по участието, винаги е влюбена била, който е много хубаво. Човек трябва да е влюбен, защото в крайна краищата музиката наистина носи такава атмосфера. И това е може би причината аз да направя такъв текст, да пиша "Невъзможна любов", защото казах го няколко пъти тук вече, че повечето хора мислят, че говорят за различна любов. Но според мен по-скоро проблема с невъзможната любов е между семейства, които години наред живеят, имат семейства, имат деца, колкото битовизъм да звучи, а също време са намерили друг партньор и понякога казват, че в името на децата са длъжни да продължат да живеят с предишното си семейство. Аз познавам страшно много такива семейства, сигурно, че вие познавате. И тези хора понякога така живеят до дълбока старост с невъзможната си любов. А вие пазите ли спомен за невъзможна любов? Общо взето до сега всичките любови са ми били възможни. Невъзможна любов с Брат Пит. Ама ти не смееш сега да я питаш пред мъжа и виж какво ще се получи, какво ще каже. Какво може да каже като мъж? Мъжа ми е тук какво да каже. Ти пък какъв въпрос? Ти имаш ли такава невъзможна любов? О, да, аз имам, но това е най-голямата тръпка, най-голямото удоволствие в живота. Да ви попитам, къде точно сте снимали? Ами явно, че да, припознавам се. Да ви попитам, къде сте снимали клипа? Знам, че има няколко локации. Аз съм в метрото да проверя какво прави партията и правителството, а тя е на морето, така че аз това точно обясних. Тук режисьорът среща скромничи, го виждам. И аз не знаех, че дали ще може да се получи по този начин, да бъдем на две различни места. Всъщност, после като го гледах, като монтаж, оказа се, че и това е възможно. Аз бех изненадан. Приятно. За всички е ясно, че да работиш с Васил Найденов е голямо удоволствие. Имаше ли моменти, в които той предявяваше претенции, които разбрахте интересни неща за него, нови черти от неговия характер, които са били скрити до момента? Вие може да се правите, че не чувате. Какво да ви кажа? Васил Найденов си е Васил Найденов. Той е номер едно, най-добрият певец. Затова поканихме него, той да чуе песента, да я хареса. Той хареса много и се получи нещо страхотно наистина. Сигурна съм, че много ще ви хареса. Единственото нещо, което беше малко повече секс имаше вътре. Аз казах, че малко ако можем да намалим секс, защото напоследък вече малко изобилства ненужно секс. На всеки нещо има гол гъс някакъв поне, който нямам нищо против газовете, но общо взето за щяло, не щяло, не съм много съгласен. Това малко вие преекспонирахме тая тема, защото по времето на Политбюро се раждаха децата от щъркели. Сега пък изведнъж минахме в другата крайност на вагона. Нека истината е по средата. Оставяме ви с истината, която е по средата. За мен беше огромно удоволствие да сме тук заедно с Катина и Васил Найденов.